Чакай сега. Така. Какво? И сега пак. Коце, благодаря ти за 5 кифли, ти си съмъл човек. Стартирахме влака на вълнението. Голден влак. Как така, бе? Чакай сега, обясните ми подробно какво се случва в момента. Чакайте се, втората стрим. О, не. Стримърка от половин година беги, бе. Абе, защо така правите, човек? Айде, айде! Level shit! Абе, ау бе! Ау бе! Абе, ау бе! Правите бе!